Исках нещо да добавя относно фотографите, че в България за мен фотографите си помагат. И помагат и на по-младите от тях хора, които прохождат. Винаги, когато аз съм ходил някъде или съм видял някой фотограф или нещо съм питал за съвет, винаги са ми давали най-добрите съвети и са ми помагали. Така че това за мен е много хубаво, че се случва в България и че си помагаме. Всеки дава съвети, каквото може, как нещо да се подобри. Няма тази, според мен лично, няма такава огромна завист и някой да не иска да сподели как е направила. По-скоро има подкрепа, как да се развиваме всички заедно и да ставаме по-добри фотографи. Така че това много ме радва и аз самия, ако някой иска съвет от мен, винаги ще му кажа и ще му дам това, което знам, с каквото мога да му помогна, ще му съдействам. Така че, ако имате някакви въпроси свързани с фотографията, мога да ми пишете. Каквото знам, каквото мога да ви кажа, ще ви го кажа.